Само рисковете с ротация могат да бъдат зачетени, докато тя не развърже възела или не го замени с резервен уред. Или трябва и отделно да... има наказание за самия възел, нали така? За изпълнението. Да, но само веднъж се наказва, само не на всяко движение. Да. Само веднъж за 30-ти и ако не го развържи, ако продължи да играе с възел, не се зачита нищо, нито един елемент, освен рисковете с ротации. А пък вече при този голям възел, както видяхме сега, всъщност панделката, така наречената панделка е 50-ти. Това е много странно решение на техническия комитет. Какво се е продиктувано? Защо само или се зачита всички или нищо, ако ще се наказва? Защо се допуска само при рисковете? Мисля, че до миналата година гимнастичките се допускаше да завършат съчетанието си дори с малък възел, ако той не променя... Ако не променя линията на лентата, самия рисунък, ако не пречи на рисунъка, по старите правила беше позволено, да, смисъл не се наказваше. Но пък си се зачитаха, да. И се имам предвид, че наказваше се пак еднократно за възел, но се зачитаха елементите, докато сега не е така, само рисковете с ротации. Затова е хубаво треньорите да научат състезателките си, когато видят възел или да спрат да го развържат, вече ако е много затегнат и не са способни да го отвържат, по-добре да заменят лентата с резервна лента. Иначе рискуват да не получат висока оценка. След белгийката Ванина Ван Пуйвелде очакваме появата на Екатерина Селезньова.